депутати от БСП поискаха обяснение от областната управа в София за демонтажа на паметника на Съветската армия. Вчера бяха публикувани и документите, в които са посочени основанията за началото на тази операция. Тук е Александър Симов от БСП. Здравейте. Сега, освен всичко това, и се включихте и в тези окупационни действия на, на парламентарната трибуна, с които се даде началото, така вече всичко е наред, с което се даде началото на един уж пленарен ден, който трябваше да разглежда паметника, демонтажа на паметника на Съветската армия. Защо е избран този момент за начало на демонтажа според вас? Какво е вашето подозрение? Вижте, има няколко причини, поне според мене. Да кажем, че според мене са две или три причините за точно сега момента. Първата е общо политическата, голямата причина. Това правителство няма какво да отчете като дейност за 6 нещастни месеца, в които съществува. Няма нищо, за което да се хване, с изключение на патетичните уверения на премиера Денков, че тази Коледа щяла да бъде по-добра от другата. Изявление, което е досва 2/3 от българите. Нидерландия вчера. Конкретният момент според мен има и няколко политически мотива. Възможно е, прочетох тази версия при някои колеги журналисти, Демократична България да се опитва да разрушат паметника точно в момента, за да спрат всякаква възможност в Общинския съвет в София да бъде направена сглобка или най-малкото управление различно от това, което имаме на национално ниво. Не знам дали това е вярно, но звучи добре и звучи много логично. Ама то, нали, изпълнителното бюро на БСП заедно с градската организация на БСП казаха, че няма да подкрепяме Борис Бонев, но според мен оставихме възможността да говорим за конкретни политики. Сега и тази възможност според мен вече е разрушена. И не на последно място смятам, че всъщност всичко това е пак израз на една голяма безпомощност, която ни демонстрира това управляващо мнозинство. Тук искам обаче нещо много важно да кажем. Вие казахте, документите бяха пуснати. Всъщност, според мен, големият скандал, който се случва днес, е това, че има заповед на Министерството на културата за прекратяване на демонтажните дейности. Това е заповед, която областната управителка Тодева не предоставя на съда и не се съобразява с нея, което е престъпление по служба. Тя извършва политическо престъпление, започвайки този демонтаж, и оставяме настрани политическите мотиви. Всички дейности по демонтажа на паметника са абсолютно незаконни, и ако има прокуратура, смятам, че тя би трябвало да се самосезира за действията на областната управителка. Аз обаче ще цитирам част от документите, които бяха публикувани. Там е описано следното. В много лошо състояние е скулптурната група на върха на пиедестала. Всички фигури са от бронз. При монтажа краката им са напълнени с бетона. През годините е прониквала вода. Бетонът се раздува при циклите на замръзване и разтапяне водата в него, и по тази причина краката на фигурите са се разцепили. Това не е ли достатъчен мотив за старта на демонтажа? Господин Огнянов, в България вярно е, че когато ни управлява сглобка, вече законността започва да изглежда някакъв мираж. Или закон е това, което казва Делян Пеевски. Но все пак, в България, преди да се започнат тези процедури, има законови изисквания, които трябва да бъдат спазени. В случая имаме пряко несъобразяване с заповед на Министерството на културата демонтаж да не започва. Извинявайте, по същата логика, тук, ако действията на областната управителка са били... Този момент, всъщност, доколкото знам, той не е паметник по смисъла на закон. Пак ще ви кажа, все пак такива неща не могат да бъдат правени без одобрение на Министерството на културата. Само забележете, тук имаме политическо мошенничество във висша форма. Има заповед, насочена пряко от правителството към областния управител, а в крайна... тя не се съобразява с нея и включително е скрива. Тази заповед може да бъде намерена вече навсякъде в интернет. Много сайтове пуснаха, разбира се, не всички. Част от най-големите флагмани на свободата на словото, тази тема все едно не съществува за тях. Но пак ще ви повторя. Имаме огромен проблем. Имаме престъпление по служба на областната управителка. Казахте го това. Въпросът ми е обаче, не пресолихте ли малко прекалено ситуацията, когато нарекохте демонтажа фашизъм? Това е фашизъм. Какво фашистко има в това? Вижте. Все пак вие сте четящ човек. Знаете, че фашизма е идеология. Какво фашистко има в това? Сега ще ви обясня нещо, което смятам, че е много важно като символичното значение на този паметник. Mm-hmm. Този паметник не е памет само за руската армия. С този паметник... Червената армия. Този паметник почита и паметта на всички онези наши сънародници, които проляха кръвта си срещу нацистската чума в Европа. Ами не така, защото там пише на Съветската армия освободителка, не пише на българската армия. Но вижте, пише Съветската армия освободителка, която е освобождала никого в България. Вижте останалите скулптурни групи.
Вижте, останали си културни групи. Едната от тях е октомврийската революция. Ние просто с този паметник отдаваме почети на тях и някой се опитва да изличи паметта за това, че българите участваха в разгрома над Хитлер. Между другото, само да ви цитирам, защото той има и страхотна литературна аналогия. Веселин Ханчев, един от българските великолепни поети, участвали на фронта, били се там, създал страхотна военна лирика, е написал едно много хубаво стихотворение, което започва с легендарното изречение: «Предрава Собол, че срещу нас излязоха роботи с картечници». Роботите с картечници ги виждаме сега като роботи с флексове. Да. Те демонтират паметта. И съжалявам, да кажа, но фашизма, това е скандално. Какво общо има с фашизма? Защото вижте, какво ми... Това какво е фашистско действие, така ли? Ще ви обясня преди време какво ми направи впечатление. Когато цялото градско дясно забелваше очи от удоволствие, когато някакъв чичка струши плочата на паметника, миналата година или тази вече не мога да се спомня, мисля, че беше все пак началото на тази година, след това се оказа, че същия този чичка е почитател на Луков марш. Е, какво да си кажа тогава? Извинявайте, почитател на Христо Луков. Общо има чупането с демонтажа в момента, пак да ви кажа. Всички, които атакуват паметника... Плюс това фашизма и национал-социализма са разсъвършени. Ако се заровим в тях, във всички, които реват срещу паметника, радно ли си късно ще открие профашистски идеи? Това е неофашизъм. Добре. Сега неофашизъм казвате. През 49-та година, ако се не лъжа, комунистическия лидер на България, Вълко Червенков, решава да се подмаже на Съветския съюз и да преименува Варна. Кръщава я Сталин. Да. И там се издига един монумент, паметник на Сталин. Да. Кажете ми сега, защото 60-та година този паметник Сталин за една нощ е разрушен, отрязан и са сложили едни саксийки с цветенца. Да, и какво? Въпросът ми е, комунистите разрушили паметника на Сталин, човека, който е победил, как се изразявате вие, кафявата чума, фашисти ли са? Неофашизъм ли е било да свалиш Сталин и да го хвърлиш в морето? Вижте, смятам, че аналогията ви не е точна. Ще ви кажа защо. Защото тези, които свалят паметниците днес, които демонтират паметника днес, обикновено ни сочат комунистите като възможно най-лошото нещо, което е станало в България. Не е ли така? Казват, че комунистите са... Не ми бягайте от въпроса. Не. Сега не ви бягам от въпроса. Да, просто ще направя аналогията. Да. Сега изведнъж, когато те свалят паметници, изведнъж се оказва, че това, което комунистите са правили, е било правилно. Защото вашият въпрос има и тази логика. Не. Щом те са демонтирали паметници, ние можем да демонтираме паметници също. Аз смятам следното. Нямам никакво намерение да оправдавам това, което е правено в миналото. От моя гледна точка сега на съвременен български социалист, смятам, че нито един паметник не трябва да бъде бутан. Тъй като тези, които ги бутат, не предлагат никаква алтернатива за това какво да почитаме на тяхно място. Бутнаха мавзолея. Какво има там? Паркинг. Това ли е историческата памет, която искаме да запазим? Бутнаха, да, преименуваха улиците. И какво постигнаха? Към Сталин, който беше изрязан от комунисти и унищожен. Сега, въпросът е, ако комунистите тогава не са действали по фашистски начин, както ако използвам вашата фразеология, и са махнали Сталин, ако днес имаше паметник на Сталин, вие също ли щяхте да защитавате паметника на Сталин? Щях да кажа, че паметника трябва да остане част от историческата памет. Както наскоро... Какъв е за вас Сталин? Чакайте сега да ви кажа. Диктатор или победител на фашизма? Вижте, дайте да не се връщаме към историята, но ще ви кажа нещо. Напротив, паметника на Съветската армия какво е? Това пар екселанс исторически въпрос. Ще ви обясня обаче нещо друго. Ето, примерно, има няколко места в България, в които все още има паметници на Ленин. Едно русенско село, наскоро видях подобен паметник на Ленин Димитров в село Баня. Разложко. Трябва ли да ги махнем, само защото, видите ли, сега политически климат се е сменил? Какво правим, като махаме паметници? Какво се опитваме да правим? Да демонтираме паметта? Не. Да излечим историята? Да спасим не, свободата, няма... господин Симов. Кой не спасява свободата? В децата... Германия има ли паметник на Гьоринг или на Адолф децата Хитлер? На старата номенклатура ли ще ни спасяват от паметта или от свободата? Кой защитава тази кауза? Кой защитава? Излизат от апартаментите на бащите си в докторската градина, излизат от апартаментите, дадени от Людмила Живко или от не знам си кого, из луксозните квартали на София и отиват да пишат евроатлантически есета по страницата на либералната преса. Тези ли хора ще са тези, които ще ни защитават свободата? Вие наричате бившите си другари фашисти. Те не са ни бивши другари. Това са хора, които винаги като утайка изплуват с всяка вълна и винаги търсят някакъв вид кариера. Човек трябва да е последователен. Аз пак ви повтарям. Можем да водим дебатите за съдбата на паметниците, но опитът с флексове да нарежеш паметта е нещо отвратително. Не, това е урок за свобода, пак да кажа. Така, айде тогава. Каква свобода можеш да имаш, когато лишиш от памет?
Каква е свободата, памет? Свободата на мучащия идиот, който дори не може да си каже това името. Това не е войнишки паметник, господин Симов. Тук не са загивали съветски войници, с изключение на 42 души, които са освободили една цистерна с метилов алкохол, налюскали са се с метилов алкохол, 42 са загинали, а 6 са ослепели. Това не е войнишки паметник. И, аналогията с Виена, Берлин, там са погребани съветски войници, които са дори е като косница. А това тук е монумент. Вие сам влизате обаче в тема, която според мен не до край може да остане. Няма загинали руски войници. А защо няма влизат? В битка. А защо влизат руските войници? Защото ни обявяват война Съветския съюз без поради каква един причина? Български. Кажете ми поради каква причина. Без един български войник да е бил на източния фронт. България, съюзник на кого е по време на Втората световна война? На Адолф Хитлер. Не е ли така? Да. Имаме власт, която ни прави директен съюзник на човека, създал концлагерите из Европа. Преди, и вие ми казвате, септември, че това, разбирате ли, е някакъв демоничен акт, че са ни обявили война. Кой ни... Естествено, България обявява ли война на Великобритания и Съединените щати? А след това, малко преди 8 септември, какво прави България? Какво? И българското правителство? Какво сменят правителството за един ден? Така. Значи, според вас, ако един съпруг прибива системно жена си, и не мисля, и каже на следващия ден, аз вече ще се поправя, ние трябва да приемем на доверие неговите думи. Ами, вижте... Казвам ви, историческите аналогии са много по-дълбоки, отколкото изглеждат на пръв поглед. Това е удар срещу паметта. За мен те са това толкова дълбоки, че първият министър-председател на ОФЕ след 9 септември е този, който в комунистическата историография е определен като фашист. Кимон Георгиев. Той става премиер на ОФЕ. Вие много добре поставяте въпроса. На 9 септември на власт не идва диктатура. Идва правителство. Идва правителство, в което комунистите... Избиват хиляди хора, господин Симов. Господин Огнянов, опитвам се да ви кажа следното. Идва правителство на власт, което комунистите даже са малцинство. Тоест, това правителство е много по-широко партийно, отколкото ни го представя съвременната либерална историография. Голяма демокрация ще за грешките да е след комунистите това, без власт на 9 септември. За грешките след това можем да направим отделно предаване. Добре, сега обаче ще излезем от паметника на Съветската армия, но пак за Съветската армия ще ви питам. Кога Съветската армия е освободителка? Когато изтласква германските войски до и превзема и Берлин, или когато влиза в Полша, поделяйки я заедно с Хитлер? Кога е освободителка Съветската армия по примера на тази табела, която казвате, беше потрошена? Искате да водим разговор за история. Тогава обещайте ми, ще ми поканите, за да си изясним. Така, защо влиза Съветската армия, Червената армия в Полша? Защото много преди подписването на споразумението между Молотов и Рибентроп, има Мюнхенското споразумение, в което Великобритания буквално дава огромни части от Чехия на Хитлер. Какво представете си от гледна точка на Русия, и тук оставяме всякаква идеология, от гледна точка на Съветския съюз, как е изглеждало този акт? И изглежда така. Западните държави хранят Хитлер с парчета земя и се опитват да го насочат като враг срещу Съветския съюз. Значи Великобритания има право да търси начин никакво да постигне право мир, а Съветския съюз няма. Не. Говоря ви. От днешна гледна точка е лесно да съдим за техните истории и за грешките, да, които са направени. Вече и можем да говорим спокойно. В този конкретен исторически момент обаче, за който вие ми говорите, според мен ситуацията изглежда точно по този начин. Да, и в този конкретен момент България става съюзник наистина на Германия, Италия и в последствие Япония, защото германската армия е можела да прегази България. Нито един войник не отива на източния фронт. Да, но обявяваме война на Великобритания, Съединените щати. Да, Богдан Филов патетично казва, сега сме от правилната страна на историята. Сега като слушам какво ми говорят десните политолози, често да ви кажа, аналогиите с Богдан Филов са плашещи. Да, той и Мария Захарова, ако говорим за историята, ама сега толкова за по политическата тема. Ще получи ли някой, много кратко обаче ми отговаряйте вече, защото ни свърши времето. То е много хубава тази тема. Така е. Текстовете, ще получи ли някой от текстовете подкрепата на БСП? Нито един. Видяхте ли, днес са се обединили около двойното гражданство, което беше посочено като един от големите проблеми от БСП, че се допуска депутати да бъдат двойни граждани, ако 18 месеца са били на територията на България. Това приемливо ли е за БСП? По никакъв начин. Вижте, и пак ще повторя нещо, което съм казвал. Имаме мнозинство, което няма легитимност да смени чергите, килимите в парламента или да го бойдиса, камо ли да пипа Конституцията. Защото? Ето вижте, това е много опасна идея, която вкарва. Изключително опасна, и тя е отваряне на една врата, която следват непоправими последствия. Аз смятам, че тези хора използват Конституцията единствено като параван,
само и само да могат да си поделят властта междувременно. Има една голяма разлика, последно изречение. Да. Една голяма разлика между промените на Конституцията 2015 година и промените сега. 2015 година авторите на промените се пъчеха по екраните, даваха изявления, говореха, развиваха някакви визии. Кой е авторът на промените в Конституцията днес? Кой? Искам някой да ми каже. Аз излязох и ги написах. Концепцията е дадох в главата си аз. Къде е Христо Иванов? Къде са другите големи конституционалисти? Тези идеи са като безпризорни сирачета. Скитат из пространството, никой не иска да поеме отговорност за бащенството им. И пак ще ви кажа, само след година ще ревем с горчиви сълзи, ако те минат. Само последно наистина изречение. Весела Лечева напусна тази седмица БСП. Напусна Националния съвет на БСП. Националния съвет. А БСП още не е напуснал. Не е напуснала БСП, да. Мисля, че това е процес, но смятате ли, че това всъщност може да бъде тенденция за поява на нов политически субект, който да застраши електронното присъствие на БСП кратко? Постоянно слушам за това как този политически субект се пече, от 3-4 години все го правят, все някой го инженира. В крайна сметка БСП остава голямата политическа сила вляво. Не виждам причини това да се промени. Добре, благодаря. Това беше Александър Симов, член на Националния съвет на БСП. След малко тук влиза Стоян Михалев от Продължаваме промяната, Демократична България.